Здравейте, аз съм от екипа, който прави филма за Свети Гаврил Оргебадзе, документален филм с благословението на Българската православна църква и на Грузинската православна църква. Идеята ми е да ви запозная с някои персонажи, от които взехме интервю, с хора, лица, които са познавали лично Свети Гаврил Оргебадзе при живе. Една от тях е игумения Елизавета Зедгеници. За нейния живот искам да ви разкажа днес, за да може, когато филма стане готов и гледате някои кадри, да бъдете по-добре запознати с живота й. Игумения Елизавета е потомка на Йотам Зедгенидзе, обявен за светец от Грузинската православна църква. Той живял в 15 век в Грузия и в живота си той е успял да изпълни Христовата заповед. Никой няма любов по-голяма от тази да положи душата си за своя ближен. И Йотам успява да спаси цар Георги VIII от покушение, което му е било подготвено от неговите велики князе. Йотам неволно присъствал на разговор, който водели помежду си великите князе и разбрал, че те се готвят една нощ да направят покушение срещу царя, като покушението бъде извършено с нож през нощта в постелята на царя, докато спи. Йотам решил да разкаже всичко това на царя, разказал му. Царят не повярвал, понеже имал голямо доверие на своите велики князе, но Йотам предложил по възможност, ако му разрешат, да отиде на мястото на царя, да нощува тази нощ в двореца, в неговата постеля и да поеме ударите, ако наистина се стигне до там. Царят разрешил, тъй като преценил, че не е възможно да има покушение сред най-верните му хора, но наистина през нощта Йотам бил посечен и починал. Царят се погрижил за двамата невръстни синове на Йотам, отделил парче земя Амилахвари, от което те последствие се издържали. И така някои близки родственици на игумения Елизавета, а именно две близки родственици на нейната баба, били монахини в манастира Сантавро в Мцхета, но тя по-късно разбрала за това, когато отишла в манастира. Игумения Елизавета разказва, че през 1989 година имало посещение на специализанти, учени от Русия и Америка, които дошли в техния институт. И докато работили заедно в лабораториите, един от тях се заразил и тя предложила да го излекува. Лекувала го, успяла да го излекува и той в знак на благодарност пускал да й даде пари, тя отказала, но приела по възможност да й бъде издадена виза за Франция, тъй като желала да отиде при своята баба, която била емигрирала в Париж. Баба й е от рода на Нико Багратиони, аристократичен род. И съответно този експерт успял да й помогне. Тя си взела виза за 1 година и заминала за Франция. Намерението й било да остане там завинаги. Постъпила на работа. Един ден баба й я събудила рано и казала да се готви, понеже ще ходят на църква. И те двете наистина отишли на църква.
Там грузинската църква била затворена, но имало гръцка православна църква. Службата водел владика Иеремия, възрастен владика, който говорил единствено гръцки език, не знаел френски, нито грузински. Но там тя успяла да се изповяда при него, като разказва, че това станало последния начин, когато той е видял и казал: взимам всички твои грехове върху себе си, и я допуснал до свето причастие. 2 дни след светото причастие игумения Елизавета взела решение, че ще се завърне в Грузия. Завърнала се, върнала се на старото си място в лабораторията, но започнала да чувства силни душевни тързания, които тя така и не знаела откъде произхождат тези душевни тързания. Един ден се прибрала в къщи, за да се уедини и да размисли, да разбере откъде идват тези душевни тързания, и ето какво се случило. Тя седнала на футьойла и включила телевизора, макар че нямала такъв обичай, но включила телевизора, и това, което видяла, било предаване за манастира Пюхтица в Естония. Предавали литургията, звучала херовимската песен. И в този момент тя свидетелства, че е решила, че това е нейното място, че тя иска да стане монахиня и че още същия ден ще си вземе билет, за да замине за Пюхтица. Малко по-късно през деня се обадил един нейн съученик и говорили по работа. Тя казала: ако желаеш, ела днес да се видим, понеже утре няма да ме намериш на работа. И той се очудил как така няма да я намери, сме се заминавали. Тя казала: да, отивам в Естония, за да стана монахиня. При което нейният съученик е казал: нима малко манастири има в Грузия, ето имаме женски манастир в Сантавро, в Мцхета, иди там, там е стареца Гавриил, и мисля, че той ще ти хареса. Игумения Елизавета решила да постъпи така, както казал нейният съученик. Отишла в Мцхета и в момента, в който стареца Гавриил е видял и казал: нашата дойде, остани и живей тук с нас. И тя наистина това е направила, усетила любовта на стареца Гавриил и останала там. И имала много случки, преживели заедно, много събития, много житейски случки преживели заедно с стареца Гавриил. Една от тях, тя се спомня как разбойници нахули в манастира и те били въоръжени. И когато преминали през вратата на манастира, стареца Гавриил изведнъж извикал: стойте, разбойници! И Елизавета помислила, че в този момент те ще стрелят, но главатаря на разбойниците се вгледал в свети Гавриил и казал: този е съвсем различен човек, вършете каквото ви каже. Монах Гавриил им казал да влезат и да се помолят в храма, което те и направили. Друг един случай, който се спомня тя, е когато в Грузия дошъл Кашпировски, известният окултист, за да води предаване по телевизията. Стареца Гавриил, когато чул и разбрал, че Кашпировски ще дойде, им казал да се молят денонощно, понеже той е голямо зло, неговият дух е нечист, да не го слушат и да не го гледат. И
сам той също се молил и по свидетелството на игумения Елизавета имало технически проблеми с излъчването на предаването. Предаването спряло, а Кашпировски си заминал 2 дни по-късно. Също тя казва, че е виждала стареца да се издига над земята по време на молитва, че е носил тежки вериги на себе си, на които пишело "Бог е любов".